Скъпи приятели на народната песен, аз съм Илия Луков. В деня на най-светлия християнски празник ще ви представим първият недуетен албум с народната певица Любка Рондова. Той съдържа 12 бисера от духовната култура на нашите предци, песни, които са подкрепили народа ни в хубави и тъжни дни. Заповядайте на 24 април в град Варна на входа на Морската градина срещу фестивалния конгресен център от 11 часа и 30 минути да изиграем заедно най-дългото великденско хоро, за да пребъде българското. За повече информация на телефон 038 70 33 13 или на сайта ни 3 пъти W или iliyaluukov.com.